Второто издание на концерта "Помогни от вкъщи" ще бъде излъчено на 7 май от 20 часа, а даренията ще подпомогнат дейността на Българския Червен кръст в подкрепа на кампанията "Заедно срещу COVID-19". Сред доброволците на Българския Червен кръст са и медици от първа линия в борбата срещу вируса. Ежедневна битка за живота. Това е професионалното призвание на тези две жени. Доктор Юлия Бянкова ръководи отделението по реанимация в областната болница в Сливен, а Маргарита Остабашева е медицинска сестра. Здравейте! Здравейте! Здрасти! Айде, имаме няколко адреса, ще натоварим и ще ги занесем. Преди да се посветят на медицината, направили друг избор – да са доброволци в БЧК. Аз мисля, че това е тук подходящо като за диабетика, защото освен познатите, може би познати трябва да го извървим тук. Много хора в момента, единствените им възможности за комуникация са с доброволци на Червения кръст, които ходят, за да им доставят храна и лекарства. Заразяват с добро и семействата си. Трите деца на Маргарита вече са част от каузите на доброволците. С тях правихме кампания за набиране на средства за абитуриенти сираци. Даже като видим емблемата и казват, това е на мама кръста. Благодарността на един човек е най-хубавото нещо и в професията ни, и в това, което правим. Всеки, който иска да прояви съпричастност към усилията на БЧК, може да го направи чрез изпращане на СМС на кратък номер 1466 на цена 1 лев към всички мобилни оператори или чрез сайта на Българския Червен кръст. За BTV новините, Дания Танасова.